Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с информационният блок Бъдете здрави на Муви ТВ, първата в страната университетска телевизия. Аз съм Боряна Георгиева, а до мен е колегата Кенан Али Ибриам. Здравейте и от мен! Надяваме се информацията, която днес ще ви представим, ще бъде полезна за вас. Ще ви представим накратко събития, свързани с Медицинския университет Варна и здравословни рецепти за подобряване на вашето здравно състояние и информиране за всички останали митове, които ние ще се опитаме да пречупим. Здравето е тема, на която се посвещават безкрайно много предавания, а също така и публикации. В своето специално издание телевизионният канал ABC подложи на проверка някои твърдения, отнасящи се със здравето ни. Двама от участниците в предаването, а именно експертът по дълголетие Майкъл Роузен и кардиохирургът Мехмет Оз, опровергаха няколко популярни схващания, като ги отхвърлиха напълно или изключиха някои сериозни грешки в тяхното изказване. Влошаването на паметта е неизбежно. Много хора вярват в едно остаряло научно мнение, че човек използва около 10% от възможностите на главния си мозък. Това обаче не е вярно. Ние използваме целия си мозък, но не през цялото време. Затова е важно той да бъде трениран. Подобно на мускулите в тялото, при редовно упражняване в мозъка се образуват нови връзки между невроните. Според някои данни, ако човек всеки ден отделя по един час, например, да решава кръстословици или да играе на компютър, мозъкът му в крайна сметка ще се запази 10 години по-млад, отколкото е в действителност. Има и още едно невярно твърдение, че големината на мозъка има отношение към умствените способности на човека. И най-често давания пример в това отношение е Айнщайн, чийто мозък дори е бил малко под средностатистическия. Има и друго погрешно схващане, а именно, че колкото по-бавна е обмяната на човек, толкова по-пълен е той. Често се среща твърдението, че слабите хора са спечелили от лотарията на живота, като се смята също така, че те могат да се хранят с абсолютно всичко, без това да им се отрази. Дори и да беше вярно това, въпреки че не е, нямаше да има нищо общо с скоростта на метаболизма на нашето тяло. Напротив, научно доказано е, че при много хора с наднормено тегло, метаболизмът е изключително бърз. Проблемът всъщност идва от фактът, че пълният човек е по-склонен да води заседнал начин на живот. А иначе най-простото нещо, което всеки един от нас може да направи, за да ускори метаболизма си, е да стане от стола. Това ще ускори метаболизма с приблизително 40%. Следващият мит, който ще се опитаме да разбиеме, мъжете могат да изпият повече алкохол от жените. Да, това е вярно. Мъжкият организъм е по-приспособен биологически към алкохола. Това обаче не се дължи на по-големия ръст и тегло на мъжкия пол, а в това, че в стомаха на мъжете има повече от ензима, който пряко участва в разграждането на алкохола. Затова и само половината от алкохола, изпит от мъжа, попада в неговата кръв. Друго вярно твърдение е, че марихуаната увеличава апетита на човека. Да, това наистина е така. Особено по отношение на сладките неща, които ни помагат да си набавим бързо голямо количество енергия. По химичен път, този наркотик наистина действа възбуждащо върху усещането за глад, но какво от това? Всъщност, отрицателните ефекти на марихуаната са значително повече от тези, които само помагат на човека. Иначе специалистите вече разработват вещества, които действат обратно, т.е. потискат усещането за глад. Това се случва, като действат на същите рецептори, на които и марихуаната, но посоката на действие е точно противоположната. Необещаващото тези съединения за момента се смята, че е римонабанта. Слънцезащитният крем напълно предпазва от рак на кожата. Но дали е така? Да, той намалява вероятността да се развие този вид рак, но не предпазва изцяло от него. Този специфичен тип козметика е ефективен в една посока да предпазва кожата от вредните ултравиолетови лъчи.
Но ако е доказано, че слънчезащитните кремове предпазват от ултравиолетовите лъчи, които са в по-късия диапазон, все още липсва методика, по която да се докаже ясно, че те предпазват и от по-дългите ултравиолетови лъчи. Независимо, че на много опаковки производителите пишат и това. Три са най-разпространените съединения, които могат да намалят, т.е. да премахнат вредата от ултравиолетовото облъчване. Това са цинкови оксид, титан диоксида и авобензона. Затова е добре, ако използвате слънчезащитна козметика, тя да съдържа поне първите две вещества. Друг факт е, че нищо не състарява човека така както слънцето. Ако трябва да бъдем честни, това не е истина. Фактът, че човекът се състарява, се дължи основно на стресът, който се натрупва в неговото ежедневие. Именно той способства за проявата на различни сърдечно-съдови заболявания, инсулт, рак, отслабване на паметта, а дори и имунитета. Не всеки стрес обаче е вреден. Най-опасни за здравето са те наречените висящи, нерешени проблеми, чието решение човек непрекъснато отлага. Стресът, например, от повредата на автомобил или някакъв друг личен предмет, се оказва далеч по-малко вреден в сравнение с стресът, който преживява човек при загубата на работа или любим човек. Много спорт, много здраве. Да, спортът е здраве, но в определен смисъл и в определено количество. Не е вярна максимата, че колкото повече спортуваме, толкова по-здрави ще бъдем. Прекомерната физическа активност може да бъде също толкова вредна, колкото недостига на такава. Прекаляването със спорт може да увреди мускулите, костите и ставите. Ако спортувате повече от 2 часа дневно, може да си създадете маса здравни проблеми, хронична умора, лош сън, често главоболие, депресия, различни заболявания на стомаха и червата, липса на сексуално желание, нарушения в менструалния цикъл. Ако искате да спортувате, специалистите препоръчват да не е по-дълго от 30 минути и 3 пъти седмично. Същата полза обаче бихте имали и от половин час разходка всеки ден. Друго абсолютно невярно твърдение е, че холестеролът е основната причина за голяма част от сърдечно-съдовите заболявания. Нивото на холестерола, както добрият, така и лошият, е важно, но на тази основа не може да се каже дали човек ще получи инфаркт или не. На първо място в това отношение е високото кръвно налягане, т.е. хипертонията. Под въздействие на високото кръвно, в стените на кръвоносните съдове се образуват пукнатини. Те се запълват с помощта на холестерола. Ако той е добър, запушването ще е качествено. Ако обаче се окаже лош, то по стените на кръвоносните съдове се образуват натрупвания, които ги стесняват, а в крайна сметка могат и да запушат самия кръвоносен съд. Това вече води до инфаркт. Смята се, че нормалното кръвно налягане е приблизително с стойности 120 на 80, но ако то е по-високо от 140 на 90, вече се смята, че човек е изложен на определен риск. Може да се диша и неправилно. Според последните изследвания, правилното или дълбокото дишане е по-важно, отколкото се смяташе преди. По-малко от 10% от хората знаят какво значи дълбоко дишане. Останалите погрешно са научени, че при него се активизират само белите дробове. Само че това не е съвсем вярно. Поемете дълбоко тъх и изпъчете корема. Така диафрагмата ще слезе надолу и въздухът ще навлезе максимално дълбоко в дробовете. При издишането обратно глътнете корема, за да може диафрагмата да се вдигне и да изтласка поетия въздух нагоре. През нощта срещу сряда вятърът в цялата страна се ориентира от северозапад. Силата му се повиши и с него нахлу студен въздух. Дневните температури ще се понижат значително и максималните няма да надхвърлят 11-16 градуса. Ще преобладава облачно време, на много места с валежи.
В четвъртък вятърът ще отслабне. Временно ще се ориентира от изток-северо-изток. Ще се понижат и минималните температури. Над по-голямата част от страната облачността ще остане значителна. След временно спиране, по-късно през деня от югозапад, валежите ще се активизират. В петък ще има променлива облачност. Температурите на въздуха ще са между 10 и 15 градуса. Вятърът ще е умерен от северо-изток. В петък времето ще бъде предимно слънчево, вятърът ще е умерен от север. Температурите на въздуха ще са в интервала 10-16 градуса. В събота времето ще бъде облачно, температурите на въздуха ще бъдат в интервала 10-16 градуса. Когато креативността, стремежът към съвършенство, желанието нещата да се случат по най-добрия възможен начин, стъпят върху непоклатимите основи на традиция, мъдрост и опит, тогава се постига обществено признание и лична удовлетвореност. Медицински университет професор доктор Параскев Стоянов, Варна. Символ на престиж, качество и бъдеще. Мултинационално академично семейство на студенти от над 40 страни от всички краища на света. Медицински университет професор доктор Параскев Стоянов, Варна е едно от най-реномираните висши учебни заведения в България. Предоставя на своите възпитаници качествено обучение, стаж в акредитирани здравни заведения, а дипломите с емблемата и името му отварят широко вратите за младите лекари в целия свят. Thank you.
23 до 25 октомври 2015 година в курортен комплекс Златни пясъци, хотел Интернационал, ще се проведе традиционна есенна среща на Българското дружество по белодробни болести, в рамките на която ще участват над 300 специалисти от страната и чужбина. Фокусът на тази годишното събитие ще бъде медицината на съня и неинвазната вентилация. В рамките на научното събитие ще се проведе и модул за практическо обучение, в който участие ще вземат фирми, световни лидери в областта на апаратите за неинвазна вентилация. Лектори в рамките на форума ще бъдат заместник-директорът на Инсептелбер Швейцария, професор Матиас Гугер, едно от най-големите имена в областта на медицината на съня, инициатор, създател и председател на Асоциацията по сън и хронобиология, професор Клаудио Бисети, Инсептал, Швейцария. Освен това, в събитието ще се включи професор Никола Шикелоне, президент на Италианското дружество по белодробни болести. Лектори във форума са също доктор Себастиан От, доктор Ане Катрин Брил, Даниела Вис от Швейцария, Адам Хавкин от Великобритания, както и редица водещи специалисти от страната. Официалното откриване на събитието ще се състои на 24 октомври събота от 8 часа в зала Имперсия на хотел Интернационал в курортен комплекс Златни пясъци. Нарушеното дишане по време на сън спада към групата на заболяванията, които се характеризират с дихателна затрудненост през нощта. Обструктивната сънна апнея е едно от най-често срещаните заболявания от този тип. По последни данни, 10% от населението на страната страда от това заболяване. Пионер в лечението на обструктивната сънна апнея е Университетската болница Света Марина във Варна, в която преди 14 години в партньорство с кантонална болница Сейнт Галиен Швейцария и белодробна лига Сейнт Галиен Швейцария бе разкрит интердисциплинарен център по медицина на съня. И до днес швейцарските партньори подпомагат това ново за страната ни направление в медицината и обезпечават лечението на пациентите, което не се заплаща от здравната каса. Сънят е толкова необходим за нас хората, че не бихме могли да си представим живота си без него. Човек прекарва в състояние на покой приблизително една трета от живота си. Едно от древните китайски мъчения е да будят жертва всеки път, когато се унесе в дрямка. Какво обаче представлява сънят в митологията, философията и науката? Един по-различен поглед върху съня, а всъщност това колко важен е той в нашето ежедневие. Колкото близък и познат е за нас, толкова и непознат в днешно време. Вижте следващото видео, което е лекция на доцент Диана Петкова от клиниката по белодробни болести към Университетската болница Света Марина. Реших малко да променя темата, която бях подготвила в контекста и на това, което ще прочетат следващите лектори. Вместо да говорим за авангардната медицина, което ще направите в следващите дни, да засегна една по-различна тема, един по-различен аспект на медицината на съня. А именно, какво представлява сънят, митология, в философията и в науката. Когато нощта спусне новата пелена на градове и села, когато блеснат звездите по небосклона, изпадаме в едно състояние, което е малко или много все още непознато и за учените и остава тера инкогнита. И това е сънят. Всеки има различна представа за съня и тя се променя с времето и натрупаното познание. Виждате, че сънят от мит в древността става действителност в изкуството. С натрупването на знания в науката е термин психологично и физиологично съдържание. В днешно време се превръща в най-новата, модерна, авангардна, интердисциплинарна медицинска наука. Всеки от нас има различна представа, изградена на база на собствения му опит, какво представлява сънят. Той ни е колкото близък и познат, толкова странно, чужд и непознат феномен. Ще се върнем към двамата майстори на перото, двамата братя
Якоб и Вилхелм Грим, в техния речник от едни по-стари времена ще открием, че те не дават идентична оценка и трактовка на съня. Който спи, той няма грехове, се казва в този речник. И от друга страна, който спи дълго, той пък става грешник. Спят не всички, на които очите са затворени, се казва още там. Тъй като сънят се определя като състояние между живота и смъртта, още Платон е казал, че сънят е кратка смърт, а смъртта е един просто дълъг сън. Стара притча разказва, че когато Бог създава земята, всички живи твари били щастливи, растения, животни, единствено нещастна останала нощта. Опитвала се тя да прогони своя дълбок мрак, използвала различни приеми, звездите, светулките, но не можела естествено да разкрие прелестта на всичко в тази тъмнина, която я съпровождала. Това е натъжавало и потисвало, и за да я направи щастлива, в този момент Господ се смилил над нея и дарил съня, сънищата, илюзиите, мечтите, които всъщност хората получавали сгушени в нейните хладни прегръдки. Според древногръцката митология, Хипнос е властелина в царството на съня. Според писанията на Омир, той живее на остров Лемнос, обитава пещера в местност, през която текат водите на реката на забравата Лета, и слънчевите лъчи никога не озаряват неговия дом. Неговият по-голям брат е богът на смъртта Танатос, и двамата имат една не по-малко властна майка, която е Никта, богинята на нощта. Древногръцко предание разказва, че прекрасният млад бог на съня Хипнос безшумно размахва крилете си, летейки над земята, държи в ръцете си омайни суханието и красотата си, макове и излива от вълшебния си рок самотворното питие. Нежно докосва с магическия си жезъл очите на хората, тихо затваря клепачите им и унася смъртните в сладък сън. Могъщ е бог Хипнос. Не могат да му се противопоставят нито смъртни, нито богове. Дори и самият гръмовежец Зевс е безсилен срещу му, защото и неговите заплашителни очи биват затварени от Хипнос. И той се потапя дълбок сън. За древните сънят и сънищата имат важна роля в митологията и всъщност в митовете те представляват послания от боговете, с които човек трябва да съобрази своето бъдеще. Всъщност в митовете сънищата оказват по-голямо значение за хората, отколкото тяхното ежедневие в светлината на деня. Хипократ казва обаче, че както сънят може да има благотворно влияние, когато той или мъдростта излязат от своите мерки, те могат да се превърнат в неуправляеми и зли сили. Различните религии, естествено, имат различни опити, са направили различни опити да опишат, да обяснят, да тълкуват съня. В източните философии сънят се представя като състояние, в което индивидуумът и Вселената са едно. Чан Цу, 300 години преди Христа, пише: всичко е едно. По време на сън душата е спокойна и включена в тази система, бодростта от друга страна е разсеяна и вижда различните реалности на света. В Упанишадите, древни философски индийски текстове, са формулирани четири форми на съществуването на аза. Будно състояние, което е общо за всички хора, състояние на сънуване и състояние на дълбок сън. Ако спите дълбоко, тихо и спокойно, се казва там, не виждате сън. Това е азът, духът или атман, който е безсмъртен и безстрашен. В юдео-християнската традиция сънят рядко се разглежда като състояние, към което се стремим. В Стария завет намираме предупреждение.
Не обичай спането, да не би да обеднееш. Отвори си очите и ще се насътиш с хляб. Сънят носи отмора само тогава, когато е честно заслужен светополит труд според християнската традиция. Там се казва в Еклесиаст: сънят на работника е сладък, малко ли е ляв или много, а пресищането на богатия, това е, което не го става да спи. Християнството, пробуждането често се разбира в преносен смисъл. В Новия Завет откриваме следното: стани ти, който спиш, и възкресни от мъртвите, и ще те осветли Христос. Древните философи в своите писания, според нивото на знанието и теориите, които развиват, дават различни трактовки на съня, които ще се опитам да ви представя накратко. Емпедокъл, който разглежда теорията за четирите стихии, които стоят в основата на света и нещата, земя, въздух, вода и огън, счита, че сънят е последица на силното охлаждане от топлината, която се намира в кръвта, съответстващо на отделянето на елемента огън от останалите три. Понякога философите използват съня като метафора, за да могат да назоват с състоянието или с понятието сън различни действия или бездействия на хората, както ще видим в това изказване на Сократ. Ако искате да ме следвате, можете да ме защитите, но вие може би ще останете примирени, както спящите, които се събуждат, за да изблъскат вас и мен, следвайки легомислено, а след това да спят до края на живота си, докато Бог отново не ви изпрати някой друг като мен от състрадание, за да ги събуди, да ги отрезви и да ги напъти в правилната посока. Хипократ в своите трудове счита, че сънят се основава на бягството, на кръвта, от топлината на тялото, навътре в тялото. Аристотел счита, че непосредствена причина за настъпването на съня е храната, която приемаме, която отделя пари и аромат в вените. В Гърция, в Пелидавър се намира светилището на Асклепий, където са намерени първите паметници. Има написани доста неща в тази посока, които свидетелстват, че там са били лекувани сън от различни болести, различни хора, от различни краища на древните земи. Интересни теми могат да се дискутират. Това, което мен ме впечатли, е, че онези, които трябва да преспят в светилището на Асклепий, за да получат изцеление, трябва първо да са дарили достатъчно много дарове на боговете, да са заплатили хонорарни лекаря, да бъдат чисти както телесно, така и духом. Тогава те се допускат в храма, за да преспят там, след това да разкажат сънищата, те да бъдат тълкувани и да получат изцелението. Защото, както се казва в Светата книга, и в сън Господ дава на възлюбления си. Една бенедиктинка, Хилдегард фон Бинген, автор на редица медицински писания, мистични, подчертава паралелите между съня и храненето и ги свързва с грехопадението. Нейният своеобразен иероглиф се тълкува от изследователите и така: човешкото същество се състои от две части – будност и сън. Човешкото тяло се храни по два начина – с храна и почивка. По-късния 16 век Парацелзиус има много точно виждане на съня. Той счита, че естественият сън има продължителност 6 часа, за да се преодолее умората, натрупана от работата, и хората да се отморят. Предпочита да не се спи нито прекалено много, нито твърде малко, а хората да се ориентират по слънцето и да стават с изгрева, да си лягат с залеза. Той всъщност виждате, че дава първите предписания по тъй наречената хигиена на съня. 17-18 век философията и науката се занимават с този проблем, има различни концепции. Александър Стюарт
счита, че сънят е последикът на недостиг на духа на живот, който е изтощен от работа и движение. Херман Бьорхаф казва, че сънят идва тогава, когато течностите в мозъка са възпрепятствани в тяхното движение, намаляват и по този начин се насочват към финните съдови нерви. Алберт Корхалер, швейцарски лекар, счита, че в главата кръвта се сгъстява, компресира мозъка и по този начин препятства пътя на духа към нервите и така идва съня. Още теории за съня на Александър фон Хумболт, който счита, че съня идва поради недостиг на кислород. Едуард Флюгер го обяснява с намалено усвояване на кислорода в живите мозъчни молекули. Други считат, че основна причина на съня се крие в безкръвната мозъчна кора и налягането, която тя упражнява върху мозъка, причинявайки отток на нервните клетки или други структури. Още много теории, но какво е общото между тях? Общото между тези теории е, че макар да се основават на природни и научни концепции, те не са подкрепени от ясни доказателства и нито една от тях не е проверена в клинични условия, задача, която остава за учените от нашия век. През 1996 година на база на натрупаните знания, опит, научни публикации, Американската медицинска асоциация признава медицината на съня като самостоятелна специалност. През 2011 година един от най-добрите познавачи на съня, на медицината на съня, професор Фербрехен, каза така: за последните 20 години респираторната медицина на съня се превърна от хоби в гореща точка на клиничната практика и научните изследвания. Казах преди малко, тера инкогнита, въпреки че е научена много, сънят и нарушенията му все още са тера инкогнита в света. Съвсем накратко синопсис върху това, което науката натрупа като познание в областта на медицината на съня. Стартираме от хронобиологията, защото там е началото. Форел извършва експерименти в областта на циркадните ритми. Симпсон, използвайки цикъла светло и тъмно, показва как околната среда променя поведението на бозайници. Рихтер изследва вътрешния биологичен часовник на времето и установява, че увреди в хипоталамуса или в предната част на мозъка причиняват нарушения в циркадните ритми. Едвин Бунинг демонстрира генетичния происход на биологичния часовник, термин, който той измисля сам. Крамер и Хофман верифицират наличието на вроден биологичен часовник. Здравноосигурителна вноска. Размерът на здравната вноска е 8%. Тя се поделя между работодател и работник в отношение 60:40. Вноската се поема от държавата за деца, пенсионери, социално слаби и други групи хора, посочени в член 40, алинея 3 от Закона за здравното осигуряване. Когато задължението за внасене на осигурителни вноски е на работодателя или на друго лице, невнасенето им не лишава човек от правото да ползва услугите по линия на здравната каса. Здравноосигурителната вноска на самоосигуряващите се лица е изцяло за тяхна сметка и е в размер на 8%. Когато лицата започнат да се осигуряват сами, трябва да подадат декларация за това. Здравноосигурителните права на самоосигуряващите се лица се прекъсват, когато те не са внесли повече от 3-месечни вноски за период от 36 месеца. В такъв случай те са длъжни да заплащат оказаната им медицинска помощ. Човек може да загуби осигурителните си права за 1 месец, ако не се е явил на годишния профилактичен преглед, който е регламентиран в националния рамков договор. We'll be right back.
това, което виждате тук, е една нова придобивка за клиниката по обща и клинична патология. Представлява един автоматичен скенер за хистологични препарати, който дава възможност да се получи дигитален образ на препарати, с които работим ежедневно под формата на биопсии. 400 среза могат да бъдат дигитализирани в рамките на един работен ден на новия скенер за хистологични препарати в клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна. Работата с дигитални образи дава нови възможности за теледиагностика, морфометрия и разширява възможностите за обучение и научни изследвания на специализантите на болницата и на студентите на Медицинския университет Варна. Апаратури на първо клиника по хирургия, която представлява последно поколение ехографски апарат Хитачи с няколко уникални за страната възможности, които може това да извършва. До сега конвенционалната ехография си имала своите възможности, поради което навлязва изключително широко в практиката и намира приложение при заболяване на черния дроб, при заболяване по принцип на корема, на бъбриците, панкреас, при диагностика на щитомидна жлеза, при диагностика на заболяване на млечната жлеза, заболяване на простатата. Уникалното при този апарат, това е допълнителните функции, които той може да извършва, освен до тук широко използване, това е именно еластографията. Еластографията е един метод, който наскоро навлезе в ехографските изследвания, който позволява изследване на плътността на тъканите по начин, по който конвенционалната ехография не може да го направи. Прилага се при диагностициране на заболявания на органите в коремната кухина, както и на млечната жлеза, черния дроб и простатата. Методът на еластографията изследва плътността на тъканите, като помага за прецизно диагностициране и диференциация на доброкачествени и злокачествени заболявания и е от изключително значение при избора на терапевтичен метод. Диагностиката с тази ултразвукова система с възможност за стрейн еластография може да се извърши при всички пациенти на първа клиника по хирургия на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна при налична индикация за това изследване. Медицински университет Варна със съдействието на Българско дружество по мануална медицина ви канят на 24 октомври 2015 година в Деня на мануалната медицина. Гост-лектор – доктор Симон Вулсонс, Хайфа, Израел. Лектори – доцент доктор Тодор Тодоров и доцент доктор Илия Тодоров от Медицински университет Варна. Европейска здравноосигурителна карта. Българските граждани, които са с непрекъснати здравноосигурителни права съгласно българското законодателство, могат да ползват при необходимост медицинска помощ в държавите от Европейската общност, Европейския съюз, Европейското икономическо пространство и Конфедерация Швейцария. Медицинска помощ в тези държави за сметка на Националната здравноосигурителна каса може да бъде получена от чужди лечебни заведения или лекари само след предоставяне на валиден удостоверителен документ за наличие на непрекъснати права в България. Трансплантации. Трансплантацията е едно от най-големите чудеса на съвременната медицина. Тя представлява сложна операция, при която на един болен човек се присажда ново сърце, бъбрек или дори тъкани и клетки. Това позволява на стотици хора с много тежки заболявания да продължат живота си напред. За тях единственият шанс за лечение е получаването на нов орган, тъкан или клетка, тъй като техните са прекалено увредени. Единствената операция на света, която позволява това да стане възможно, е трансплантацията. Видове трансплантации. Органната трансплантация може да бъде на сърце, черен дроб, бял дроб, бъбрек, панкреас и черва.
За сега в България се присаждат само сърце, черен дроб и бъбреци. При останалите видове трансплантации пациентите трябва да кандидатстват за лечение в чужбина, а Министерството на здравеопазването покрива разходите. Тъканната трансплантация представлява присаждане на тъкани. Тя се използва за операции, при които е нужно имплантирането на кожа, кости, хрущяли и други. В България има държавна тъканна банка в Пирогов, която задоволява нуждите на цялата страна. Клетъчната трансплантация представлява присаждане на клетки. Най-често те са хомопоетични стволови клетки. Те се използват при лечение на сериозни онкохематологични заболявания. Къде се извършват трансплантации в България? Болниците, в които могат да се извършват трансплантации на органи, са 6. Те са Университетската болница Лозенец, Александровска болница, Света Катерина, Военно-медицинска академия и Пирогов в София и Университетската болница за активно лечение Света Марина във Варна. Клетъчни трансплантации се правят и в Националният хематологичен център София. По закон, разходите за всички дейности, свързани с извършването на трансплантацията и последващото приемане на медикаменти, се поемат от държавата за всеки здравноосигурен български гражданин. Представям ви най-новата придобивка в Университетска болница Света Марина. Робот за разтваряне на цитостатици. Той подготвя индивидуализирани точни дози за химиотерапия на онкологично болни пациенти. Роботът е първият в България, а в Европа само няколко болници разполагат с тази модерна система. Той изготвя индивидуалните дози за всеки пациент за много кратко време, като разтварянето на медикаментите се извършва в специални боксове, като възможността за грешка е силно минимизирана, което гарантира абсолютната точност и сигурност на готовия разтвор. Тази иновация предпазва персонала от вредите при разтварянето на силно токсичните медикаменти. Използвайки тази система, ще бъде възможно да се спестят милиони левове от факта, че остатъчните разтвори в флаконите на много от скъпо струващите медикаменти няма да се изхвърлят както досега, а ще могат да се използват многократно. В онкологичната фармацевтика е от изключителна важност приготвянето на точни и стерилни хемотерапевтични дози за всеки конкретен пациент. Технологията, предложена от робота за разтваряне на цитостатици Апотека Кемо, създава условия за ефективно лечение на пациента и безопасни условия за работа на оператора. Тя претегля активните съставки и разтвори, осигурява безопасност за пациентите с помощта на унифицирана система за безопасност чрез автоматично разпознаване на продукти, автоматична система за претегляне и етикетиране с помощта на баркод с цел постигане на максимална точност. Позитронно-емисионната томография е сравнително нов образен метод, като във варианта PET-CT, който е наличен и в болница Света Марина, е достъпен за клинично приложение от 2001 година. Апарата, с който разполагаме, е инсталиран тук 2009 година и е първия в страната. И на практика апарата и екипа с най-голям клиничен опит в България. До момента са изследвани около 11 000 пациенти. Приложението на техниката е почти изцяло в областта на онкологията. Най-масовото приложение е при пациенти с лимфоми, с болест на Ходжкин и с неходжкинови лимфоми, като се прилага начално стадиране, оценка на терапевтичния отговор, потвърждаване на ремисия. Във всеки един етап от цялостния менеджмент на пациента. Широко е приложението при белодробен карцином, при колоректален рак и, разбира се, при голям брой други онкологични диагнози, където обаче индикациите са доста специфични и касаят конкретна клинична ситуация. Апаратът намира широко приложение и в неврологията, като акцентът е върху диференциална диагноза на деменции, предоперативна оценка при пациенти с епилепсия и при пациенти с двигателни нарушения. За извършването на позитронно-емисионната томография са необходими радиоактивни изотопи и радиофармацевтици. От 2013 година към отделението функционира единственият в страната циклотронен комплекс за производство на радиофармацевтици.
Най-горещите теми от три направления в онкологията за възрастни деца – кожен меланом, невробластом у деца и психосоциална подкрепа и рехабилитация бяха във фокуса на 6-та национална онкологична конференция Море 2015, която се проведе в периода от 15 до 17 октомври в хотел Адмирал Златни пясъци. В организационният комитет на Море 2015 влизат ректорът на Медицинския университет Варна, професор доктор Красимир Иванов и председателят на Българското онкологично дружество, професор Асен Дудов. Председател на организационният комитет е доцент Димитър Калев, ръководител на клиниката по медицинска онкология в университетската болница Света Марина и национален консултант по онкология. Дилататативната кардиомиопатия представлява дилатация на лявата камера, която е свързана с систолна дисфункция. Предполага се, че в световен мащаб пациентите с кардиомиопатия са около 4-5 милиона и се увеличават с около 500 000 годишно. Сега ще ви представим и една специализирана лекция на тази тематика. Дилататативната кардиомиопатия е част от всичките тези миокардни заболявания, които вреждат сърдечния мускул структурно и функционално, като при наличието на отсъствие на коронарна артериална болест, както хипертония, клапно заболяване или някакъв роден сърдечен порок, който може да бъде причина съответно за съответната миокардна абнормалия при тези пациенти. Така, дилативната кардиомиопатия, тя се характеризира с дилатиране на камерата и влошена контрактилна функция, от което последва съответно редуциране на систолната функция с или без изява на сърдечна недостатъчност, в зависимост от степента, в която стадия, в която сме намерили този пациент, характеризира се с увреждане на миоцитите, както и с различни епизоди на етиологични и патофизиологични промени, които настъпват. Голяма част от случаите се касае за варианта на така наречената идиопатична кардиомиопатия, която е средно 5 до 8 души на 100 000 диагностицирани. Значително по-често протича асимптомно или с леко изявена сърдечна недостатъчност и е по-често се среща при мъжете и най-вече сред афроамериканската раса. Етиологията на дилататативната кардиомиопатия, в зависимост от това дали е първична или вторична, може да бъде вследствие на исхемична болест, клапно заболяване, при вторичните кардиомиопатии, наличието на хипертония, фамилно обременяване, идиопатичните форми на дилататативна кардиомиопатия, наличието на възпалителни заболявания, най-често това са вирусни инфекции, както и неинфекциозни причини, като наличието на системно заболяване, перипаталната кардиомиопатия, която на последните години също така става хит, зависимо заради по-късната бременност, която жените предприемат и износването на плода, както и на зачестилите процедури на инвитро забременяване. Наличието на различни токсични причини, както метаболитни заболявания, нарушена хранителен режим, както и различни нервно-мускулни заболявания. Така, прогнозата на пациентите с дилатативна кардиомиопатия зависи преди всичко от етиологията. Виждате, че така да се каже, жените, които са с перипартална кардиомиопатия, значително имат най-добра прогноза в сравнение с пациентите, които са след ХИВ инфекция или при кардиомиопатия с някаква инфилтративна нокса, причина за развитие на дилатативна кардиомиопатия. Към този тип пациенти, които са с значително пак повишен риск, който се доближава до риска на исхемичната кардиомиопатия, са пациентите, които са с кардиомиопатия след лечение с цитостатици. Една от причините, казахме, за развитието на дилатативна кардиомиопатия, това са различните вирусни заболявания. Какво е характерно, че зависимост от причинителя, той уврежда миоцитите, които водят до клетъчна смърт и съответно развитие на фиброза, която реагира в един имунен медиран отговор, но той не се повлиява от имуносупресивната терапия, която се привежда при тези пациенти.
малко по-подробно върху перипарталната кардиомиопатия. Средно тя се среща около 245 жени на около 100 000, или това е под 1% от жените, които раждат, но с значително много висок риск при за развитие на сърдечна недостатъчност и смъртност при тези жени. Риска се увеличава с напредването на годините, както и с последващите бременности при жените, които са развили първично перипартална кардиомиопатия. Това е патоанатомичната находка, която се среща при един пациент с дилатативна кардиомиопатия. Виждате една голяма, разширена като торба лява камера с значително изтънени стени съответно. Дали ще ни тръгнат клиповете? Това са двама пациенти с различен тип на дилатативна кардиомиопатия. Значи единият пациент, който не се вижда, той е с исхемична кардиомиопатия, вторият е с ляв бедрен блок и с значителна асинхронност на камерата. Съжалявам, че не се върви, не се движи. Така че в следващите слайдове целта ни ще бъде преди всичко да докажем по какъв начин можем да различим типът на исхемична кардиомиопатия от дилататативна идиопатична кардиомиопатия с подлежащ ляв бедрен блок и съответно изразена асинхронност. Механизмът, по който се развива сърдечната недостатъчност при пациентите с дилататативна кардиомиопатия, следва патофизиологичните механизми на исхемичното увреждане, съответно и наличието на генетична предиспозиция, както и на нервно-хормоналните увреждания, които водят съответно до миоцитна хипертрофия, дисфункция, апоптоза, развитието на колаген и на фиброза и на значителните хемодинамични промени, които настъпват в едно сърце, което е подложено на дилатация, с изразена клинична сърдечна недостатъчност и крайен стадий на аритмия. Патофизиологията, доцент Минчева беше така добра да разгледа доста подробно. Преди всичко, в началото пациентите с дилататативна кардиомиопатия имат един значително добър профил, тъй като механизмът на Франк-Старлинг значително компенсира миоцитната контрактилност, както и нервно-хормоналната активация, която повишава вътрекамерният обем. Постепенно се развива една характеристика на декомпенсация, която е свързана с настъпването на ревокамерното ремоделиране, настъпилата миоцитна смърт и апоптоза, както и с наличието на допълнителните клапни регургитации, които се развиват при тези пациенти. Левокамерното ремоделиране при пациентите с дилататативна кардиомиопатия, то следват механизма, който наблюдаваме при исхемичните пациенти. Знаете, една лява камера винаги, когато е подложена на исхемия, следва един епизод на експанзия на инфаркта, който води до изтъняване на стената с съответната дилатация и последваща напреднала дилатация. В зависимост от момента, в който е настъпила исхемията и колко е продължила, степента на увреждането на камерата се определя от тези моменти. Екстра клетъчните механизми, които увреждат съответно миоцитите, се разделят на два типа – механични и на външни, които са подложени на различните нервно-хормонални фактори и водят до промяна в стречинга на съответно на миокарда. Това са различните вазоактивни пептиди, алфа-адренергични агонисти, както пептидни и цитокинетици. Все пак падането на фракцията на изтласкване има значение по отношение на прогнозата на пациентите с сърдечна недостатъчност. Това е доста стар слайд, който именно показва, че пациентите, които са значително редуцирана фракция на изтласкване под 20%, те имат много кратка продължителност и прогнозата при тях е влошена в следващите от 5 до 8 години по отношение на преживеността. Дали екокардиографията е достатъчно екзактна по отношение на определянето на етиологията на дилативната кардиомиопатия? Преди всичко, гайдлайните показват, че исхемичната кардиомиопатия като вариант на кардиомиопатия дилатативна е преди всичко свързана с влошената левокамерна функция като резултат на подлежащата коронарна болест вследствие на миокардната исхемия или настъпилият инфаркт. По какъв начин ние можем да ги различим? Какво най-често се среща при
пациентите с дилататативна или с хемичен тип на дилататативна кардиомиопатия, преди всичко на регионалните нарушения. При пациентите с искемична кардиомиопатия имаме съответна определена зона на акинезия, със специфична, която съответно съответства на специфичната коронарна територия, която е засегната. Имаме зона на тънинг на миокарда заедно с повишена ехогеност, както можем да забележим левокамерната аневризма с настъпилото левокамерно ремоделиране. От двуразмерната ехокардиография можем да забележим изтъняването на левокамерната стена. При исхемичната дилататативна кардиомиопатия тази зона на изтъняване обикновено е свързана с подлежащият съответно инфаркт, докато при неисхемичната кардиомиопатия тази зона е широка, тя е свързана с общо понижената фракция на изтласкване. Имаме засягане на деснокамерната функция. По какъв начин? Преди всичко при исхемичната дилататативна кардиомиопатия имаме нормални размери и функция на дясната камера, с изключение на пациентите, които са с деснокамерен инфаркт, като степента на пулмоналната хипертония корелира с степента на деснокамерната дисфункция. При неисхемичната дилататативна кардиомиопатия съответно имаме двукамерна дилатация, както и несъответствие на пулмоналната хипертония по отношение на тежестта на деснокамерната дисфункция. И на последно място това е типът на митрална регургитация, която при исхемичната кардиомиопатия най-често се касае за папиларно-мускулна дисфункция. Джетът на митралната регургитация обикновено е ексцентричен. При неисхемичната кардиомиопатия имаме дилатация на митралния клапен пръстен, който е свързан с дисплейсмент на папиларните мускули, съответно и плътната на митралната клапа, което води до една високостепенна в най-често при тези пациенти с централен джет на митрална регургитация. Нищо не се получава. Така, това е един пациент с една исхемична дилататативна кардиомиопатия. Виждаме апикално добре оформената аневризма на лявата камера и съответно средните напречните срезове от ядрено-магнитният резонанс. Това е едно проучване, което през 2009 година групата на професор Раде Маркъс именно презентира с отношение на исхемичните промени, които настъпват в ремоделираната лява камера и оценка на исхемичната зона с PET скен, който доказва зоната на исхемия, увреждане съответно при пациентите с прекаран миокарден инфаркт и дилатация, до каква степен се охваща. Виждате, че имаме доста широка зона на исхемия, независимо от това до къде е разпространен инфарктът. Зависимост от пораженията по отношение на стрейна, можем да кажем, че лонгитудиналният стрейн е значително редуциран в зоните, където се среща зоната на инфаркта. Но в съседните зони, в следващите дни и седмици и месеци след проследяването на тези пациенти също имаме понижаване на миокардната контракция. При тези пациенти в първите дни можем да забележим една начална абнормална деснокамерна функция, която се наблюдава обикновено в базалните сегменти по отношение както на стрейна, така и на стрейн рейта. В следващите седмици и в месеци проследени тези пациенти с разширяването на зоната на инфаркта също се доказва с значителна степен и намаляването на стрейна, който в 60 дни след проследяването значително подобрява характеристиката си и стойностите, но те са значително по-низки от тези, които са нормални при пациентите след прекаран, сравнение с здравите контроли. Зависимост от типа на миокарден инфаркт, трансморален и нетрансморален, имаме за различна степен на резолюция. Съответно, пациентите с нетрансморален миокарден инфаркт има значително по-добра прогноза, дори и при развитието на една дилататативна кардиомиопатия. Дали този пациент с дилататативна кардиомиопатия ще бъде подходящ съответно за ресинхронизираща терапия? Очаквана фракцията, която е измерена при него е около 20%. Той е с широк QRS комплекс, показане по всички показатели, съответно за ресинхронизираща терапия.
каква е неговата регионална функция. Когато погледнем при оценка, виждаме значително един дискрепанс между базално, между септална и латерална стена при тези пациенти. Не се движи абсолютно нищо. Съжалявам наистина за този случай. Не. Това е стрейна на тази, съответно на септално и латерално. Виждате, че имаме асинхронност, която е показателна. Знаете, че през последните години всички проучвания казват, че ехокардиографските показатели не са най-достатъчният показател, по който ние можем да съдим дали пациентът е подходящ за съответно ресинхронизираща терапия или не, тъй като независимо от стойностите, от момента, в който ние изпратим този пациент, не винаги той отговаря на ресинхронизираща терапия. Какво се наблюдава по отношение на показателите при пациентите с дилатативна кардиомиопатия и с искемична кардиомиопатия? Обикновено имаме редуциране както на глобалният лонгитудинален стрейн, така и на задната стена и на радиалния стрейн при тези пациенти, които не са сигнификантно различни. Но пък фракцията на изтласкване е значително по-добра при пациентите с дилататична кардиомиопатия и идиопатична в сравнение с тези, които са с искемична кардиомиопатия. Кои са факторите, които са, не са полезни именно при оценка на етиологията на дилататичната кардиомиопатия? Това е преди всичко фракцията на изтласкване, това е левокамерният размер, това е наличието на пулмонална хипертония, наличието на аортна регургитация, наличието на диастолна дисфункция, както и образуването на тромби. Всичко това може да се среща при всеки един тип кардиомиопатия, без да можем да определим дали е исхемичен или идиопатичен тип. Но по отношение на прогнозата на пациентите и ехокардиографската находка можем да бъдем напълно категорични, че левокамерните размери, формата на лявата камера, както систолната функция, фракцията на изтласкване и съответно регионалните нарушения могат да бъдат от значителна полза при прогнозата ни. Както крайният систолен обем, определен от 2 или 4 кухинен срез по метода на биплейн и на дисковете, наличието на увеличен ударен обем при пациентите, измерен съответно, както наличието на високостепенна митрална регургитация, наличието на дилатация на дясната камера и промяна във функцията на дясната камера влошава прогнозата на пациентите с дилатативна кардиомиопатия, наличието на високостепенна пулмонална систолна хипертония, която се определя чрез измерването на трикоспидалният жет на регургитация, наличието на диастолна хипертония пулмонална, определена чрез пулмоналната инсуфициенция, и както наличието на диастолна дисфункция, промяна в налягането на пълненето чрез различните показатели. Дали новите ехокардиографски техники намират приложение при оценка на пациентите с дилатативна кардиомиопатия? Да, естествено, преди всичко за оценка на глобалната систолна функция, знаете, че скоростта измерена на митралния клапен пръстен корелира с най-голяма степен по отношение на DPDT, отношението, което има назначение по отношение на контракцията на лявата камера, както и с фракцията на изтласкване при пациентите с дилатативна кардиомиопатия. Друг показател, който може да ни бъде в полза, това е индексът на дисинхронност и на диастолен стрейн. Но по отношение на индекса на дисинхронност, данните, които излязоха през последните години, доказват, че той е със значително по-малка специфичност и сензитивност по отношение на лонгитудиналния стрейн, докато показателите за рано и за диастолно пълнене на диастолния стрейн имат по-значителна, по-голяма специфичност и сензитивност по отношение на дилатативната кардиомиопатия. И последните няколко слайда са преди всичко свързани с измерването на ротационните показатели. Какво можем да кажем? Че пациентите с дилатативна кардиомиопатия имат съответно понижени стойности на ротация поради загуба на пълненето на лявата камера, която е силно ремоделирана. Имаме увеличена електрическа дисинхронност, редуцирана систолна функция, увеличено налягане на пълнене, които са
показатели именно за една напреднала болест на лявата камера при тези пациенти. И това е едно проучване на групата на професор Попеско, които именно разглеждат пациенти с дилататативна кардиомиопатия, в сравнение с контроли. Виждате, че в сравнение с по отношение на систолната ротация, по отношение на базално-епикално ниво, ние имаме два типа ротация, която се наблюдава при пациентите, които са с съответно дилататативна кардиомиопатия. Едната, която е нормално ориентирана, и втората, която е обратна на тази, която бихме очаквали при един здрав индивид. И другото проучване, което именно доказва, че ротацията при пациентите с дилататативна кардиомиопатия може да бъде един от прогностичните маркери, който може да ни даде значителна информация по отношение на асинхронността на съкращението на лявата камера. Това е едно проучване, което именно доказва, че със значително голяма степен на сензитивност и на специфичност можем да използваме торзията като един от белезите за по отношение на предикция на пациента дали ще бъде с добър отговор по отношение на ресинхронизиращата терапия. Абнормалното пълнене на камерата, това са два пациента, който е с нормален вортекс, съответно и един пациент с миокарден инфаркт. Това е движението, което се определя на скоростта на вътре камерния кръвоток. Какво се е характерно? Именно вортекса при една нормална камера е значително широк, на голяма основа, докато при един пациент с исхемично ремоделирана камера и съответно дилатирана камера имаме един разпилян вортекс, съответно локализиран по-странично и по-близко до към митралната клапа, което нарушава значително хемодинамиката вътре в камерата и се определя съответно от настъпилите промени в стените на лявата камера. По отношение на диагнозата на дилататативната кардиомиопатия можем да бъдем абсолютно сигурни по отношение на клиничната история, клиничната презентация и наличието на допълнителни тестове. Можем да използваме наличието на съответно на катеризационните методики, можем да използваме миокардната биопсия, на допълнителна информация от кръвните тестове, от генетичните тестове, както и информация от ядрено-магнитният резонанс и компютърната томография. Но ехокардиографията преди всичко може да ни помогне единствено каква ще бъде прогнозата при тези пациенти. Като заключение мога да кажа, че пациентите с една дилататативна кардиомиопатия имат преди всичко регионални нарушения, които са свързани с влошена лонгитудинална левокамерна деформация, която може да бъде изследвана с ехокардиографските методики. Регионалните деформации при дилататативна кардиомиопатия са винаги хетерогенни влошени, тъй като имаме регионално и глобално нарушаване на левокамерната функция. Новите техники дават допълнителна възможност за оценка на пациентите с дилататативна кардиомиопатия, както в една допълнителна полза по отношение на прогнозата при тях. През нощта срещу сряда вятърът в цялата страна се ориентира от северозапад. Силата му се повиши и с него нахлу студен въздух. Дневните температури ще се понижат значително и максималните няма да надхвърлят 11-16 градуса. Ще преобладава облачно време. На много места с валежи. В четвъртък вятърът ще отслабне. Временно ще се ориентира от изток-северо-изток. Ще се понижат и минималните температури. Над по-голямата част от страната облачността ще остане значителна. След временно спиране, по-късно през деня от югозапад, валежите ще се активизират. В петък ще има променлива облачност. Температурите на въздуха ще са между 10 и 15 градуса. Вятърът ще е умерен от северо-изток. В петък времето ще бъде предимно слънчево, вятърът ще е умерен от север. Температурите на въздуха ще са в интервала 10-16 градуса. В събота времето ще бъде облачно, температурите на въздуха ще бъдат в интервала 10-16 градуса.
фонд инвитро. Фонд асистирана репродукция е създаден за да финансира до 3 опита инвитро при двойки с стерилитет. Максималната сума, която се отпуска, е 5000 лева на процедура. Право за нея имат двойки с следните проблеми. За да кандидатстват за помощта, жените трябва да са избрали медицински център, който има договор за работа с фонда. Лечебните заведения, с които работи фондът, са посочени в списък на интернет страницата на центъра. Пакетът медицински дейности при бременност се регламентира в програма Майчино здравеопазване. Включената медицинска помощ се поема от Националната здравноосигурителна каса, тогава когато жената е здравноосигурена. Предвидените дейности са с някои малки различия според това дали бременността протича нормално или е с риск. Рискова е една бременност при следните показатели. Бременната жена има право на избор при кого да следи бременността си, когато тя протича нормално. Това може да бъде общопрактикуващият лекар или специалист по акушерство и гинекология. Рисковата бременност задължително се следи от акушер-гинеколог. Какво включва пакетът по програма Майчино здравеопазване при нормална бременност? От първия преглед по програма Майчино здравеопазване до 42-я ден след раждането за прегледи, изследвания и направления за специалист, както и издаване на болнични листи и направления за ЛКК, не се заплаща нищо. На 30 и 31 октомври 2015 година в новопостроената сграда на факултета по фармация към Медицинския университет Варна ще се проведе втори фармацевтичен бизнес форум с научно-практическа конференция. Събитието ще се организира от факултетът по фармация и факултетът по обществено здравеопазване към Медицинския университет Варна, като се осъществява под патронажа на ректора на университета, професор доктор Красимир Иванов, и на председателя на Българският фармацевтичен съюз, професор Илко Гетов. Участници във форума ще бъдат представители на фармацевтичното съсловие, фармацевтични компании, водещи експерти от фармацевтичната практика, както преподаватели, специализанти, докторанти и студенти. В програмата на събитието се предвижда изложение за фармацевтичните фирми, фирмени презентации на иновативни продукти и услуги, а също така и представяне на съвременни научно-практически постижения. Ще се проведе и конкурс за най-добра студентска разработка. В събитието се предвижда и организиране на кръгла маса с борса за контакти между студентите по фармация и техните бъдещи работодатели. В рамките на събитието ще се проведе и модул от програмата на Българския фармацевтичен съюз за продължаващо обучение на магистър-фармацевти за 2015 година.
задължителни имунизации и реимунизации. Съгласно актуалния имунизационен календар на Република България се провеждат задължителни профилактични имунизации и реимунизации на определена навършена възраст. Всички новородени се имунизират с ваксина срещу туберкулоза, БЦЖ и срещу хепатит Б до изписването им от родилния дом. От 2, 3 и 4 месец децата се ваксинират срещу дифтерит, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилиус инфлуенце тип Б инфекции и пневмококови инфекции. Ако хепатит Б ваксината не е в състава на многокомпонентната ваксина, втора доза се прилага от първия месец и трета доза от шестия месец. Между 7 и 10 месечна възраст на децата без белег от БЦЖ имунизацията в родилния дом се поставя БЦЖ ваксина след отрицателна туберкулинова проба. От 12-я месец децата се вакцинират срещу пневмококови инфекции, но не по-рано от 6 месеца след прилагане на третия прием. От 13-ят месец децата се имунизират с комбинирана ваксина срещу морбили, рубеола и паротит. От 16-ят месец децата се вакцинират срещу дифтерит, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилиус инфлуенце тип Б инфекции, но не по-рано от 12 месеца след прилагане на третия прием. При всички здравно осигурени лица, задължителните профилактични имунизации се извършват от личния лекар след преглед в деня на вакцинирането и са безплатни за пациента. За здравно осигурени лица, които не са упражнили правото си на избор на личен лекар, задължителните имунизации могат да бъдат извършени безплатно в имунизационния кабинет на всяка регионална здравна инспекция на територията на областните градове. Освен задължителните, съществуват и така наречените препоръчителни имунизации. Те се извършват по желание на пациента с ваксина и срещу заплащане. Най-модерният лъчетерапевтичен център в България се намира в университетска многопрофилна болница Света Марина Варна и разполага с два линейни ускорителя последно поколение. Достъпът до лечението в центъра по лъчетерапия е безплатен за всички пациенти, минали онкологични комисии. През месец октомври предстои инсталацията на първия в България линейен ускорител, специализиран за радиохирургия. Капацитетът на центъра е 50 пациента дневно или 1500 пациента на година. Записването за консултации става на следните телефони. 1 юли клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна разполага с нов флуоресцентен микроскоп за микроскопски препарати от биопсии на пациенти, които не могат да бъдат обработени по рутинния метод. Новият микроскоп улеснява наблюдението и документирането на факти, дава отлични възможности за сравняване и проследяването им. Клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна е единственото извън столично звено, което обработва бъбречни биопсии. Основно приложение новият микроскоп намира именно при биопсии от бъбречни и кожни автоимунни заболявания. През месец октомври, световният месец за борба с рака на гърдата, в УМБАЛ Света Марина Варна ще се извършват безплатни профилактични прегледи при мамолог. Безплатните прегледи са част от национална информационна кампания за профилактика на рака на млечната жлеза. Ракът на млечната жлеза е най-често срещаното онкологично заболяване при жените в България.
Той представлява около 30% от случаите на рак при жените в страните от Европейския съюз и е причината за 32% от смъртните случаи при хората болни от онкологично заболяване. В България всяка година диагнозата рак на гърдата получават около 3800 жени, а около 1200 от тях умират от заболяването. Най-сигурният начин за предпазване от рак на гърдата е мамологичното изследване на двете гърди. Именно чрез него заболяването би могло да се установи в начален стадий, а ранното му откриване гарантира неговото лечение. Медицинския университет Варна се включи в националната информационна кампания заедно в борбата с рак на гърдата под мотото «Отговорно е да се жена, имаме право да сме информирани». Тя има за цел обучението на млади лекари, студенти на основни превантивни мерки, критерии за диагностика и лечение на заболяването и информирането на жените на основната стъпка за самоизследване като първа стъпка в превенцията на заболяването. На 21 октомври от 18 часа във втора аудитория на Медицинския университет Варна ще се проведе заключителния етап от кампанията. Специален гост-лектор ще бъде професор доктор Радослав Радев, ръководител на катедрата по хирургически болести и декан на факултета по медицина. Университетската болница Света Марина и Медицински университет Варна инициират изграждането на мрежа от центрове в страната за лечение на инсулти. Доцент доктор Силван Донова от Университетската болница Света Марина във Варна оглави секция по инсулти към Българската асоциация по невросонология и мозъчна хемодинамика. Това стана ясно на състоялият се от 2 до 4 октомври 2015 година в София първи национален конгрес по невросонология и мозъчна хемодинамика с международно участие, организира по случай 10 годишния юбилей на сдружението. Основен акцент на събитието бяха иновативните методи за лечение на мозъчния инсулт. Доцент доктор Силва Андонова от Медицинския университет Варна подели опита на университетската болница Света Марина, която е първата българска неврологична клиника, присъединена към регистъра СИЦ през 2011 година. По предложение на доцент Андонова, Българската асоциация по невросонология и мозъчна хемодинамика взе решение за обособяване на секция по инсулти към сдружението. Създаден бе координационен комитет с председател доцент Силван Донова. Очаква се до края на тази година броят на българските болници, участващи в международният регистър, да се увеличи, а страната ни да се възползва от възможностите да въведе съвременен модел на обслужване на болни с мозъчен инсулт. Като център с най-богат опит в приложението на интравенозна тромболиза в страната, Университетската болница Света Марина и Медицинският университет във Варна поемат инициативата за изграждане на мрежа от центрове за лечение на инсулти в страната. Това ще стане чрез обучение на регионалните координатори и на екипи от специалисти, ангажирани в лечението на острите инсулти, което е първата стъпка в борбата с мозъчните инсулти.
Катедрата по биология към Медицински университет Варна организира подготвителен кандидат студентски курс по биология за специалностите медицина, дентална медицина и фармация. Курсът ще започне на 7 ноември 2015 и ще бъде с продължителност 80 часа. Ще се проведе в съботните дни, като ще включва теория и решаване на тестови задачи от материала за 8, 9 и 10 клас. Таксата за курса е 640 лева по 8 лева на час, като сумата трябва да бъде преведена предварително. За справки и записване, катедра биология в сградата на Медицински колеж Варна, етаж 4, семинарна зала 429. На 7 и 8 ноември стартира курса по клинична хомеопатия за академичната 2015-2016 година за лекари и студенти по медицина в горните курсове. Общата продължителност на обучението е 2 години, организирано в 2 модула. Обучението предлага както на настоящите, така и на бъдещите лекари възможността да обогатят терапевтичната си палитра с метода на клинична хомеопатия, добиващ се по-голяма популярност сред лекарите и пациентите в цял свят. Курсът се организира от Медицински университет Варна съвместно с Европейската школа по клинична хомеопатия. За шеста поредна година Клуб Млади таланти организира конкурс за млади учени. Конкурсът цели да открие, мотивира и промотира идеите на млади и амбициозни хора с научни интереси, които ще реализират връзката наука, образование, бизнес. В конкурса могат да участват млади учени, бакалаври, магистри и докторанти на възраст между 18 и 35 години. Всяка година участниците се стремят техните идеи да бъдат подкрепени в полза на икономиката и обществото за по-високо качество на живот. От съществена важност е ясната аргументация на потенциала на приложимост на проекта, както и неговата комерциализация. Най-добрите разработки ще бъдат наградени с участие в международни обучения и инициативи, както и в различни парични и предметни награди. Краен срок за участие е 30 октомври 2015 година. Ако вие сте сред изучавалите руски език в средно училище, този курс е специално за вас. През
През нощта срещу сряда вятърът в цялата страна се ориентира от северозапад. Силата му се повиши и с него нахлу студен въздух. Дневните температури ще се понижат значително и максималните няма да надхвърлят 11-16 градуса. Ще преобладава облачно време, на много места с валежи. В четвъртък вятърът ще отслабне. Временно ще се ориентира от изток-северо-изток. Ще се понижат и минималните температури. Над по-голямата част от страната облачността ще остане значителна. След временно спиране, по-късно през деня от югозапад, валежите ще се активизират. В петък ще има променлива облачност. Температурите на въздуха ще са между 10 и 15 градуса. Вятърът ще е умерен от северо-изток. В петък времето ще бъде предимно слънчево, вятърът ще е умерен от север. Температурите на въздуха ще са в интервала 10-16 градуса. В събота времето ще бъде облачно, температурите на въздуха ще бъдат в интервала 10-16 градуса.
Департаментът по чуждоезиково обучение, комуникации и спорт организира факултативен курс по руски език за медицински цели за студентите от всички курсове, завършили средно училище с засилено изучаване на руски език. Овладяването основите на медицинската терминология и комуникация на руски език, студентите ще получат достъп до огромно количество от информация по специалността преводна и оригинална. Освен това, те ще могат активно да комуникират с рускоговорящи колеги и пациенти в съответната област. Активните контакти на Медицинския университет Варна с медицинските университети в Русия ще бъдат допълнителна възможност на обучаващите се да практикуват медицински руски език и да бъдат успешни в ежегодни практики, стажове и състезания. За записване и информация, кабинет 414, Медицинския университет, департамент по чуждоезиково обучение, комуникации и спорт. Запознаването на новопостъпилите чуждестранни студенти на Медицински университет Варна с езика и културата на България е предизвикателство, на което студентите реагират с любопитство и ентусиазъм. Този път с нестандартен урок по български език професор Тачева предизвика апетита им към българските кулинарни традиции. В този час българският език звучеше не само благозвучно, но и откровено вкусно. Българска храна! Българска храна! Български напитки. Български напитки. Краве сирени. Everybody, краве сирени. Краве сирени. Овче сирени. Овче сирени. Козе сирени. Козе сирени. And we use it everywhere. We can cook dishes, we can spread it on the salad, or just have a piece of it. Професор Тачева, повече цивилизационен курс или повече езиков курс? Комбинация от двете. И цивилизация, и култура, и език, защото те са много заети и се опитваме да им помогнем по един интерактивен начин да усетят българската атмосфера, да научат повече за нашия град, за България, да уважават нашия народ, нашите традиции, а това не става с заповеди, става като им покажем красотата и удоволствието от живота в България. Видяхме, че студентите са много активни и изключително любопитни към това, което им разказвахте. Да, защото всеки час. Когато аз работя, да, но предполагам, че всички колеги, защото езика е интересна материя, а преподаването на език с удоволствие и с ентусиазъм го прави още по-интересно занимание. От друга страна, това е една интересна тема. Тя е много благодатна. Храната и виното винаги са вълнували хората, защото е всъщността на човешкия живот. Това ли е пътя към сърцето на българската култура? О, има и други. Ние сме подготвили лекции за културата, за историята, за музиката, за природата. Миналия път беше лекцията. И се стараем с всяка лекция да покажем на студентите как всяко кътче от България, как всяка традиция и всеки момент от българския живот са интересни и заслужават и внимание, и уважение, и разбира се, да ги накарат да останат тук по-дълго време. А кой приготви храната тази вечер? Храната я приготвиха, доколкото знам, са наши партньори, студентски столове, и съм много благодарна, защото бяха много точни, донесоха топла храна, осигуриха всичко. Разбира се, съдействието на ръководство, защото то пък помогна да се осигури това. С помощта на пикантните български аромати, кулинарната лексика докосна направо сърцата на студентите. Лекцията завърши с нетърпеливи аплодисменти, а на здравиците дадоха старта на същинското упражнение. На здраве! На здраве! Лека! Do you remember the word for tasty in Bulgarian? Actually not. Okay, I'll tell you. Вкусно. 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 Good luck in Bulgarian. Thank you. Do you like the food? Так озуй. And do you remember how it was in Bulgarian tasty?
Но, добре. No. Добре? Но, вкусно. Вкусно, окей. Which is your favorite? The chicken. Chicken. Pile. Pile. Do you remember some of the words from the lesson? Pile. Pile? Pile. Pile. And do you like the pita or the panita? Everything is very good. Very lekker. Is it shishchi or kebab? I think it's shishchi. Shishchi, very good. And what kind of salad you've got? I have the Snow White, was it? And the very classical shishchi. Shishchi? Yeah. And it's really good. It's very good. What are the first words that you remember from the Bulgarian language? Imaš krasivi oči. Благодаря. Обичам те. Some other words I would not say now, but yeah, some friends told me, and from the lessons, yeah, dobr den, dobr večer. Is it difficult for you, the Bulgarian? I'm from Germany, so asam germanets. It's not so difficult to say something because we have similar pronunciation in Germany, but it's difficult, always difficult to learn a new language. За афереза. Това е първият етап на извлечение на стволовите клетки от пациента, като извлечението става с ето тези апарати. От месец април в Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна функционира Център по трансплантационна медицина, който включва аферезна зала или лаборатория за извлечение на стволови клетки, лаборатория за клетъчна терапия, криостат и лаборатория за аналитична и научна дейност. Аферезата може да протече, когато пациентът е в ремисия. Принципът на работа на аферезните апарати е чрез центрофугиране на кръв от пациента да се отделят плазмата и червените кръвни клетки от левкоцитния концентрат. Ценните стволови клетки се съдържат именно в него. Процесът отнема между 3 и 5 часа, време в което пациента лежи и гледа телевизия. Цикълът на лечение завършва по-късно с автоложна трансплантация или с връщане на стволовите клетки обратно в организма с цел по-бързото му възстановяване.
Центърът по трансплантационна медицина на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна до месец септември са извършени 13 аферези и 3 автоложни трансплантации. Това, което виждате тук, е автоматичен тъканен процесор, ново поколение. Капацитетът на новия тъканен процесор е 400 среза, получени от хирургичните клиники в болницата. С помощта на новата апаратура в клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна, времето за изработване на хистологични препарати може да бъде съкратено. Факултетът по дентална медицина към Медицински университет Варна обявява конкурс за ежегодната награда на декана на факултета по дентална медицина на името на професор доктор Славчо Давидов. Наградата ще бъде връчена на дипломант по време на тържествената церемония на петия випуск лекари по дентална медицина, която ще се състои на 31 октомври от 10:30 в фестивален и конгресен център Варна. Право на участие имат всички дипломанти с отличен успех. Носителят на наградата на декана ще бъде определен както по критерия за успех, така и въз основа на участието му в доброволческа дейност и извършването на скрининг програми в областта на денталното здраве, участие в реализирани проекти и научно-изследователски форуми и приноси в университетските структури. Ако сте здравно осигурен и искате да се възползвате от лечение при зъболекар, заплащано от Националната здравноосигурителна каса, е необходимо да се обърнете към стоматолог, който има подписан договор с касата за съответната календарна година. Договорите, които имат зъболекарите, са срочни. Заболяванията или така наречените дейности, които здравната каса покрива за 2015 година, са разделени в две групи в зависимост от пола и годините. В рамките на една календарна година всеки пациент може да се възползва от един преглед при стоматолог и до две от последните изброени горе лечебни дейности. За бремени броят на прегледите при зъболекар са общо два. Услугите, заплащани от Националната здравноосигурителна каса, от които могат да се възползват децата, са в по-разширен обем спрямо тези на възрастните пациенти. Здравноосигурителна вноска. Размерът на здравната вноска е 8%. Тя се поделя между работодател и работник в отношение 60 към 40.
Вноската се поема от държавата за деца, пенсионери, социално слаби и други групи хора, посочени в член 40 алинея 3 от Закона за здравното осигуряване. Когато задължението за внасяне на осигурителни вноски е на работодателя или на друго лице, невнасянето им не лишава човек от правото да ползва услугите по линия на здравната каса. Здравноосигурителната вноска на самоосигуряващите се лица е изцяло за тяхна сметка и е в размер на 8%. Когато лицата започнат да се осигуряват сами, трябва да подадат декларация за това. Здравноосигурителните права на самоосигуряващите се лица се прекъсват, когато те не са внесли повече от 3-месечни вноски за период от 36 месеца. В такъв случай те са длъжни да заплащат оказаната им медицинска помощ. Човек може да загуби осигурителните си права за един месец, ако не се е явил на годишния профилактичен преглед, който е регламентиран в националния рамков договор. Катедрата по химия към Медицински университет Варна организира кандидат-студентски курс по химия. Той ще бъде с обща продължителност от 100 учебни часа и ще се проведе от 8 ноември 2015 година до 28 февруари 2016 година, но само в неделните дни. В рамките на курса кандидат-студентите ще имат възможност както да подобрят и да освоят по-добре своите теоретични познания по химия, така и да упражняват различни задачи, които ще ги подготвят за предстоящите приемни изпити. Таксата за курса е 800 лева, която може да се плати на две вноски. Първата при записването за курса, а втората до 10 януари 2016 година. Записването за курса ще става в катедрата по химия след предварително платена такса. Начало на курса 8 ноември 2015 година, 9 часа, в трета аудитория на Медицинския университет Варна. Това беше всичко от нас за днес, скъпи зрители! Надяваме се, че всеки един от вас е успял да намери поне малко полезна и интересна за него информация. Бъдете с нас и утре! Довиждане от мен, до нови срещи! До скоро!